Или когато дойдат изпитанията в живота ти, почваш да се отчаиваш, знай, има един, който те носи на ръце. Когато ние имаме проблеми в животите ни, често пъти забравяме, че има една ръка. Има един Исус, който винаги носи нас на ръце, заедно с проблемите ни. Нека Господа ни благослови. Амин. Преди да проповядвам тук на това място, искам да поканя един човек. Аз не съм дошъл сам, а съм дошъл с един приятел, един брат в Господа, който иска да сподели едно свидетелство за това как Бог може да промени животите ни. Много усилия може да дадем ние сами да се променим, но ако не позволим Исус да се намеси в живота ни, никога промяната няма да бъде истинска. Манчо, дала да кажеш това, което имаш за 15 минути. Халелуя! Мисля, че всички ме познавате почти сте от нашата махла. Знаете, преди 10 години какъв човек бях, но Бог промени живота ми, когато го срещнах. Преди много време ние се разделихме с моята съпруга. Оставих трите си деца и я напуснах. Ожених се и заминах за Холандия. Мина се 6-7 години. Тогава дойде една буря в живота ми. Една вечер отидох да купя хляб. Влизам от 5 етаж долу и когато слязах през входната врата, тази страна моята дясната замръзна. И не я чувствах. И аз отидох до магазина, купих хляб с неща, върнах се и казвам на жената: абе, лицето ми е изкривено. Окото ми се затваря. Тя вика: не е верно. Добре си. Но сутринта ставам 5 часа, отивам на работа. Бях в едни халета много големи, правихме гипс картон там. И беше много студено, зимата, около минус 15. И дясната ми страна още повече замръзна. И когато патронът ми каза: отиди да направиш кафе, аз отидох, направих кафе на всички. Когато взех чашата да пия кафе, то всичко падна върху мен, защото нямаше как да влизам от чашата. Защото лицето ми беше на една страна. Но преди това ми болеше зъб и всички мислеха, че от зъба. И аз започнах да плача. Мина деня, аз се прибирам вкъщи и казвам пак: виж лицето ми какво стана. Тя вика: наистина има малко, но може да отзъбъти. И аз казвам на патрона ми: утре сутринта няма да отида на работа, защото трябва да отида на зъболекар. Но аз не отивах на зъболекар, отидах в една голяма болница и казах на жената: чувствам се, че имам удар. И тя изкара много снимки такива на много хора, как се чувстват, куци такива. И аз видях една снимка на един човек, окото му е затворено, устата му е изкривена. И аз казах: аз се чувствам точно като този човек. Тя ме погледна, попита ме на колко години съм. Вика: още си млад за тази работа. Ето ти да отидеш на еди с коя болница да те прегледат. Отидохме там, те искат 300 евро, за да можеш да минеш на скенер. Отидохме ние. Когато доктора ми виде, се почуди. И той също каза: още си млад за тази работа, но благодарих се на Господа, защото от дясната страна ти имаш много лек удар. Благодариш, че не беше от лявата страна, защото може да допусне сърцето ти, крак, ръка, да си инвалид цял живот. И първата ми работа, когато се върнах от болницата, паднах на колене след 10 години, защото бях забравил Бога вече. Паднах на колене и започнах да плача. И казах: Господи, има хора, където крадат, убиват, ограбват, правят непълни. А ти посегна на живота ми, на един беден човек. Дори нямам покрива, ти посягаш и живота ми да вземаш. Това ли заслужавам аз? И плача.
но не познават Бога. Мина се малко време така, започнах дявол да играе в нашия живот. Ние се разделихме с тази жена и аз казах, ако ти не идваш с мен в Италия, аз те оставям тук и заминавам. Оставих я там. Първата ми работа, когато пристигнах в Италия, отидох при брат Пепи, защото нямаше къде. Неговата работа първата беше да ми каже, всичко изгуби. Дявол взел къщата ти, взел благословените ти, виж, дявол посегна на живота ти. Какво още чакаш? Защо не се върнеш при Господ? Ти си забрал Господ. И аз започнах да плача. И казах, добре, Пепи, ще отида на църква. Започнах да ходя на църква. И имах два идола в живота си. Един идол беше парите, другия идол беше жената. Когато пиех, взимах парите и казах, аз ще се върна при семейството ми. Имам пари. Но когато се връщах в къщата, гледам идола пред мен, оставям парите. Тя ми наделяваше на всичко, защото я обичах много. Но когато промах третия идол в живота ми, той ме спаси от всичко. Амин! Това беше кръста на Исус Христос. И аз се спомням как той отиде за моите грехове на кръста. И казах, Господи, повече няма да забира пиони там. Аз ще видя колкото съм ги забил да ги махна. И разстояние за една година Господ започна да ме промени в характера ми. Защото бях човек, музикант такъв, че обичам много музиката. Докато не чувам чита, не мога да спа. Той беше идола на живота ми. Но когато срещнах Господ, казах, музиката не е по-важна от Господа. Аз трябва да оставя. Защото иначе няма промяна в мен. Оставих музиката. Оставих характера си. Оставих всичко. И след една година Господ една вечер идва при мен и ми казва, аз ще те благословя. Аз се моля за жената, която се разделих с нея, но Бог не искаше нея. Господ искаше да върна моята съпруга. 3 месеца, 4 бях в Италия, в тези 4 месеца имах 3 месеца после молитви. Се моля така, че дори не знам за какво се моля. И една сутрин сестра Коля от Младено ме познавате, мисля, идва при мен и ме търси в градината и казва така, Господ с нощи дойде при мен и ми каза, защото е приготвил нещо за теб, но не знае какво. Ти трябва да се молиш. И аз започнах повече да се моля и да постя. Правих много огнени пости. По 3 дена без да пия вода, без да ям. Много често. И това ме доближи много повече при Господа. И една жена от София се прибираше и аз казвам, Ано, като си от София, къде живееш точно? И тя каза, еди си къде? На другата улица живее съпругата ми. Ще те помоля да отидеш и да търсиш децата ми, за да може поне да чуя гласа ти. Защото тези 7-8 години нито съм ги чул, нито изпратих нещо за тях. И тя каза, добре, записах имената, всичко, когото трябва. Тя отиде и когато ми звънна, каза, след половин час ще говориш с дъщеря ти. Дори беше там, като чух това, аз започнах да търпея вътре. Защото не знам какво ще ми пита детето. Защо си ни оставил? Защо не си ни търсил толкова време? И аз започнах да търся и дойде казва, не се притеснявам много, защото знаеш, че не си добре. Може да те повтори да стане нещо по-лошо в живота ти. Спокойно. И аз когато говорих с децата, те започнаха да плачат. Аз затворих телефона, защото нямах сили да говоря. Мина се 10 минути, пак звъна, започнах да говоря с децата. Но когато те казаха, ние искаме да идвам при теб, аз не знаех моята съпруга дали е женена, дали има семейство, дали има нещо.
Казах, добре. Мина се 1-2 дена, говорих с жена ми, попитах, женена ли си, какво си, тя ми обясни нещата, че не е женена. И аз казах, искаш ли да дойдеш при мен да донесеш децата? Тя каза, да. Когато чух това, аз започнах още повече да постя. И казах, Господи, тя ме познава като друг човек, но аз трябва да показвам Твоята светлина сега. Аз ще се моля, Ти ще ми промениш, Господи, още повече. Защото тя знае, че никога не е викала по-силно от мен или да ми говори. И аз се молях много. Не можех да работя, защото влизам 5 минути вънка на слънце, почвам да се замявам, влизам вътре, крия се. Нито мога да изкарам прехраната си сам, нито нищо. Но един ден, една вечер сънувам един сън, излизам на една улица и една жена излиза пред мен и ми казва, къде си тръгнал? И аз казвам, еди си, къде отивам? И тя казва, добре, защо слагаш тази забратка? Аз те върнах сега с забратка. И тя казва, добре ли, ти служиш на Господа? Ти нямаш ли вяра, че Бог ти изцели? И аз сутринта ставам на сутринта, пъргам забратката и казвам, Господи, аз знам, че Ти си ми изцелил. Амин. През това време ми се обажда да отивам да садя цветя, а там в един парник, ако вънка е 30 градуса, вътре е 50 градуса топло. И аз казвам, Господи, аз отивам, защото знам, че Ти си ми изцелил. Отивам цял ден, работих, даже те работиха до 11 часа и казват, излизай. Не, аз ще работя, защото гледам да взема цял наница. Господ ме опази и ми изцели. Халелуя. Сега не аз живея, сега Бог живее в мен. Амин. И много съм благодарен, че сега децата са ми отново при мен. Са ми едно семейство много хубаво. Бог ни дава разбирателство. Все че нищо не е имало между нас. Халелуя. Но когато Ти показва светлината на Господа, но кога ще гоним Господа ние? Аз го гоних с пиенето си, с проливодейството си, с всичко. Това е гонител на Господа. Затова нека да спрем тези неща и да се отдадем на Господа. Защото Бог е този, който те е създал. И ако Той вземе до кръг си, ти непременно ще умреш. Халелуя. Затова моли се, Господ да те благослови. Ако има болести в семейството, Той да ги изцели. Амин. Защото няма по-голям някър от Него. Благодаря на Господ, че ме е избрал. Да служа, да идвам чак тук да хваля името Му. Господ е велик, затова не го оставайте. Нека бъде слава на Бога. Добре, Марчо сподели част, но ние само може да я чуеме.